Дом перенял 1896 година. И нещо по-така, по ваш вкус. Тутък се. Това е най-важното. Мълчи, жертво! Не бърка нищо, чака така. Не повреди заливката. Първо така, после така. Така са чака от мусака. Първо така, а после така. Това не е дето си мисли. То е етнорок. Първо така, а после така. Първо после така, как сега да свати прялото тама. Много е опасно за живота това. Влажни кърпи намерете да припазите ръцете. И подложка под тавата да спасиме мушамата. Най-хубавото нещо на света, това готова мусака. Ще дегустира цяла тава, ще експлодира от мусака. Я мусака, първо така, а после така, ще консумира цяла тава, така постава с мусака. Те се нахрани! Четето, мерци!